и да не бъдат репресирани. И затова никой нищо не знае, значи звънява са хора. Те снимки всички от приятели, от София, от Великото, значи тази уникална снимка на Стоян Стоянов, това е значи от Варненска сила Далата. Той е бил приятел и командир последния на Списаревски, Варненец. Ето, тази снимка е много интересна. За мен този клекнале в средата е Мишо Григоров. Сега спорим. Забелязвате ли, ето аз като знам ви сте взяти също. Не съм добре. Значи, забелязвате ли отечено Боядисан? Значи, това беше големия спор. Как е бил Боядисан и как е бил означен самолет, с който е извършил тарана с Списаревски? Значи, единствен Мишо Григоров, който за мен е този в средата е Мишо Григоров, единствен Мишо Григоров дава описание на боя, като нарича самолет на Списаревски жълтата Г-двойка. Ето сега, забележете, значи тази картина съм нарочно да ме поръчал на един художник да я изработи и му казва, викам Иво, няма да правиш носа на месечната целия жълт, защото нали, историците в България така приеха малко и този макет с жълтия нос, така малко ме приеха на нож. Вика, що си го направя жълт? Вика, Мишо Григоров казва, жълтата Г-двойка. Сега, за вас, от тези два самолета, кой е жълтата Г-двойка? Коя е, както го описва Мишо Григоров, който единствено е бил свидетел на боя? Коя е жълтата Г-двойка? Ето е жълта Г-двойка с жълтия нос. Значи, задължително тогава ние сме били месечниците и цялата ни авиация е била боядисана с РЛМ, това е Райх Луфтвафе Министериум, цветовете, с които ние сме били тогава съюзници на Третия райх. И този РЛМ, Райх Луфтвафе Министериум, жълтия цвят, той е бил разпознавателен за артилерията и за... Точно така. И ако артилерията види такъв самолет, който няма това жълто, те автоматично започват да стрелят по него. И ето го Списаревски, Стоян Стоянов, тук съм събрал, ето униформите, нали, значи тук съм направил съм на снимката, ако виждате, едно куче немска порода, значи по думите на един ветеран, Списаревски преди да загине е имал куче, не има Хектор, немска порода. Сега, дали наистина е имал, дали, значи много ветерани от много време, сега малко така се катерят по върба на Списаревски, нали, всеки търси, нали, слава, нали, така да се намаже малко да се чуи за него. Затова, че сега е много трудно вече да оценим кое е истината, но по принцип по него време много от немските летци са позирали с техни кучета, а самия Списаревски, той е бил с затяга, той е обичал да се снима, не бих се очукал, ако наистина той е позирал по нещо. Помня да изляза това с мустачи, тя с видео съм избрал за снимки, Георги Кюмерджиев, ето Георги Кюмерджиев, той от Стара Загора, те са били приятели с Списаревски, да гибат двамата в един и същ въздушен бой на 20 декември. И няма съмнение. Пак сте се опитали да се създадете от спомените всичко, което... Стоян, Списаревски, Кюмерджиев, направил един механик, нали? Няма съмнение, аз съжалявам, че много малко останахме сега тези, които сме добрешили, тук нали, не можа да кажа. Все още в Добрич, съвсем наскоро, чух от устата на един човек, който е пряко свързан с историята и взема дейно участие в момента в Добрич българската история, който чух, че каза, че таранът на Димитър Списаревски е плод на неговото неумение да лети с метото. А това е абсолютна лъжа. Значи, това е абсолютна лъжа. Все още в нашето общество, тук в Добрич, има разни ремсийски и болшевишки настроения срещу Димитър Списаревски. Значи, искам да ви кажа и да те чуете, значи това не е защото аз го казвам. Димитър Списаревски извършва тарана си не самоубийствен. Това не е било самоубийствен таран. Той атакува удря британската крепост, нанася и такава повреда, с която тя се разцепва на две, експлодира, остава само един оцелял. Обаче Димитър Списаревски не извършва тарана самоубийствено. Той го извърши по такъв начин, за да оцелее и да се върне в боя на следващия ден. Някой от вас ще каже, това се прави. Не. Значи място, където Димитър Списаревски намира неговото тяло за пълно, очевидци казват, първо неговото тяло е цяло. Само потуши му е бил леко обгорен от бензина, който е бил последствие на пожара. Значи, Димитър Списаревски не се забива като перо на земята, а след тарана, другите летци казват, че самолетът му извършва елипса и той по такъв начин го приземява, естествено загива, но факт е, че тялото му е цяло. Бил като жив. Той не е извършил тарана да се самоуби, да се блъсне цяло. Значи, ако неговия самолет е летял с 800 км
в час, а бомбардировача 100-800, значи каква получава със скорост близо 1500 км в час, когато двете машини се срещат. Значи, точно така. Значи Списаревски не се е плъснал за това, защото не е умял да е. Той е, даже аз няма, значи вторият, това не е единственият таран. Вторият таран е на Неделчо Бончев. Неделчо Бончев обаче има късмета, защото той извършва тарана отзад по посока на летенето и от удара самолета му се сцепа на две. И се сцепа там, където е най-слабото място, където и пилот. Неделчо Бончев пада той изгубва съзнание и се събужда във въздуха и осъзнава, че пада и вижда земята. И се опитва да се отвори парашюта. Той пада със седялката и се опитва обаче, разбира, осъзнава, че и седялката не може да се отвори парашюта. И се опитва да си махне седялката, обаче от силата на въздуха не може, и в последния момент с два чупени крака оцеля. Обаче Димитър Списаревски най-вероятно след блъсъка. Димитър Списаревски се свистява по някое време, защото казва, че когато са го намерили на земята, значи тялото на самолета, както е било, е имало шлейф от парашута. Значи той най-вероятно се е опитал да излезе, може е бил ранен, или може е бил ударен, нали, да не, но той се е постарал да оцели, опитал се, но сега от какво е загинал? Дали е загинал от куршумните рани, които е получил от борните стрелци на Б-24 Liberator, които са били. Значи аз тук на картината с художника Махини разправи, викам, направи куршумните рани, те са го направили на решето. Те са го направили на сирене, то самолет, те са били практически несъбарени с крепост. Значи, дали е загинал от куршумните рани, дали е загинал следствие на сблъсъка, долу с земята. Но ето това е. Много е. Значи няма никаква информация, не са останали живи хора от него време, всичко унищожено. По-скоро дълго време е било покривано. Какво удари крепостта? Аз доколкото знам, той удари с ветлото, корми на вертикалния. Точно къде го ударя? И крепостта е била на американския план. Да. Ама това означава няколко неща. Те летят, донес летят като група, а той лети като двойка. За да го удари, за да го свали, на него трябва едно нещо. Вижте, крепостта има отзад на опашката стрелец и отгоре също има един стрелец, който се върти на 380 градуса. Сега, вие не знаете, аз да ви кажа, аз казвам Георги Димитров. Бив служител съм на МВР, той момчето казва такива неща. Има верството, затаяват истините, с оглед да не станат достояние от друга гледна точка. Тук беше, сигурно познавате Стефан, работеше в Родопа, беше началник снабдяване или беше експедиция, той е също летец. Той също е бил след тези среди. Аз съм разговарял много пъти с него. Сега, всичкото другото обяснение, той е нарушил крепостта да не може да лети и те унес виждат зора, че падат вече. И просто е било някакъв ужас, някакъв ад в небето при падането. И за този човек няма никъде данни, че той е взривен заедно с американския самолет. Никъде няма такива данни. По всяка вероятност изглежда тази версия е вярна, че той е нарушил кормилната уредба на американския самолет, а не е блъснал горе летеца, техния... Самите ветерани, значи от съседните летящи крепости, британците, казват, българите ни нападнаха с такава ярост и благодарение на този таран, в който се разцепва и се взривява във въздуха, те са били толкова ужасени, че хвърлят бомбите си не над София, за където да. Но няма съмнение. Значи, на 20 декември самолета на Димитър Списаревски не стартира. Значи аз имам едно съмнение, че Димитър Списаревски нарочно с неговия месечник Г2, който е бил негов личен, и за този самолет нямаме никаква информация. Всичко е унищожено, всичко е ликвидирано и е потънало в забрава и изброено. Но неговия самолет при едно ролиране, един или два дена преди това, извършва някаква техническа повреда му и Списаревски е знаел, че самолета му не е добре. А той е искал да излезе в двубой смъртен с врага. Той саботира, че неговия самолет не стартира, в това време цялото лято излиза. И той скача на щабна машина. Щабните машини са били в жълто значение. Както казва Стоян Стоянов, както описва значи той така описва Г2. Но съветът светиха на българския трикольор. Бяло, зелено, червено. За това на някои снимки е спорно дали този нос е жълт, въпреки че носа му е доста силно отцветен, това може да е зелено или червено. Но Списаревски скача на щабна машина, защото той не е глупав. Той много добре е знал, че това са най-добрите самолети, най-добри подготвени и така.
няма как да е скочил, по него време сме имали на въоръжение Месершмит 109 Емил, по-раната версия, който не е бил положено по-слаба машина. Но за мен това е Месершмит 109 Г2, по-късната машина, по него време сме имали още Г6, по-късните. Но няма съмнение, че е извършил таран. Списаревски е бил надъхан от първите тарани на съветските пилоти, които при щурмуването на Третия райх са били оставени без муниции, практически обезоръжени от сталинските репресии и са били толкова отчаяни, че са атакували немските бомбардировачи със себе си. Но тази техника на таран, да не умреш, да остане жив на следващия ден, Списаревски се е бил подготвил много добре, защото той в София изучава в руската гимназия, изучава руски език. И той е бил подготвен за този таран още от това не е било случайно. Не защото той изгубил контрол. Съзнателно, абсолютно. Един герой Добруш, един човек, който обмисля шапка с Варнете, това е истина. Ами Варна има Владислав Варнич. И какъв мемориал са направили? И как му почетах сега годишната? А ние имаме Димитър Списаров, значи и Владислав Варнич изгива за свободата на България. И Димитър Списаревски. Значи за нас този човек може един флагман. С 1000 зора взех от Иван Неделчев от София, който е издателя на списанието. Такова качество мога да се приложи. Значи тази сумка с 1000 зора Иван Неделчев от списанието. Има му картичката на тази снимка. С картичка. Но в такова качество да го разпечатам, да успя да го разпечатам този плакат, значи и пак леко се пикселира. И тези машини са най-добрите немските машини. С тях е много малко подобрението в боя на картечниците. Имате ли тази книга? Сменение боя, силата на снаряда. Да, значи той, само се извиня. Значи интересното, че в Месершмит 109 това е първата машина с инжекционен двигател. И в оста има 20 мм оръдие, което стреля точно от носа. Което е било революционно за него време. А Емилите, по-ранните Месершмити, са имали 20 мм оръдие, точно така. Между високи стрели. И най-хубавото е, че в стратегията... Значи смята, че нещо повече от той да направи. Нещо повече от това. Интересното е, че той толкова много обичал Добруч, че 25 септември той, когато е заминало тук, никога не се е връщал. Но на 25 септември се гледа и ако се тръгва визита и прави разни лупинки, Еми още записва. Значи 10-15 минути. Искам да взема едно апарат. Когато казва, днес Бако, днес Бако се освободи моя роден град. Добруч отново е български. Днес аз ще ги завел в Хърсовата. Ето, това по принцип си го е имало. Значи, тук има един полковник Таслаков, който се би на котата между Врачанци и двете села Паскалев и Роган. Значи на тази кота той е излязъл с коня. Всичките му офицери са избити, вади от тила, разни готвачи, там помагачи, пушките им беше тихо и вдигаше да се бият срещу настъпващите тогава, преди да дойде генерал Конев. Този човек, млади сърбите и казват, у нас е България. Има и нещо много важно, което трябва да... Това е, значи, Димитър Списаревски, при живе. Въпреки, че е завършил гимназия, е бил много навътре с... Той е обичал славянство, обичал и България, обичал и Русия. Но той е осъзнал, че ремсизма и комунизма са вредни за България. Той е един от първите, който искал да е бил действено, е вършил всичко за демократизацията на България. И особено сега, на фона на тези демократични промени, когато България и българите ние трябва да крачим горе с другите демократични нации.